Здравейте хора, днес реших да реагирам на вашите мюзиклита. Избрал съм си 10 човека от вас и нека да започваме, но първо искам да кажа, че не знам, нещо от микрофона ми пръщи и се надявам да се чувам. Ето тук ще виждате мюзиклитата, аз ще ги гледам от телефона. И забравих да кажа, че ще оценя от 1 до 10 и ще скажа моето мнение. Пускаме първото. Добре, първото мюзикъл ми хареса. Има хубав slow motion и transition са хубави, така че му давам 8 от 10. Второто мюзикъл е на Ани. Ами, хубаво танцува и накрая това може да и беше супер як, така че дава ми 8 от 10. Следващото мюзикъл е на Ивайла. Добре, същата песен, но правиш много як клипчета, смисъл има хубаво качество. Да, хубаво е. Смисъл и транзишън остана е хубав. Давам ти 9 от 10. Следващото мюзикъл е на... Ето ще го видите. Това момиче е супер яко, защото прави много як клипчета, всички са с добро качество, хубави са. Вижда се, че си знае текста, всичко е супер, прави хубави клипчета и винаги е в трендинг. В смисъл, всяко нейно клипче е в трендинг, т.е. събира популярност и да, харесва ми, дава ми 10. Ето и следващия човек. Правиш яки клипчета, имаш много яки очи. Транзишън ти стана хубав и слоумоушън стана хубав. И ме изкепи как ти гледе. И забелязваш, че имаш основа в кръглото, където стои май. Така че правиш хубави клипчета, вижда се хубавото качество, давам ти 9. Сега стигнахме до Дани. Къде малко, къде така писанко? Забрави го той, ама ми само валко. Телефоните валят като бял сняг, щото външният ти вид бил много як. Ще ги бомбя, тук над закона, искам да източу всички банкови клона. Смисъл много яко качество и забелязах, че вижда стъчите. Тук е такова, но... леко бързо, да. Много ме кефи, яско така, но намешвам се грозно, така че както и да е, мюзиклито е хубаво и дам ти 10 от 10. След бързо. И това момиче, доста често съм го виждал в набираща популярност. Прави много мюзиклите, хубави качества. Хубаво качество, slow motion и се получи много добре и не мога нищо друго да кажа, супер яко е. Давам ми, тъй като е на 18, давам ми 8, защото защо да. Ето и едно клипче на Бети, която е страхотна и много лов за Бети, ако гледа това. И пускаме.
Много яко. С сърцата, с всичко, с качеството, всичко ти е супер, давам ти 10, ако можеш и повече. Ти дава много яко пиче. И всички други. Останаха още двама човека. Елда. Сега. Само да намеря някой ключа и така рамото му се търся. Елда. Ето я и Елда, която прави невероятни клипчета. Опа. Хора, не е ли страхотна? В смисъл, прави много яки клипчета. Много. Страхотна е. Тя и Бенчи са страхотни. Дава ми 10 от 10. Ето го и последния човек, на който ще реагирам. Добре, много яко, такова весело клипче, добро качество и кихме. Знаем, текста всичко си е супер, давам ми 10 от 9. Надявам се този клип да ви е харесал, ако е така дайте палци нагоре и се извинявам за зле качеството, защото още се чудя къде да снимам. В смисъл нямам осветление, звук няма хубав, малко пращи, знам, съжалявам за което. Абонирайте се, лайкайте, поделяйте и коментирайте задължително. Ако искате втора част на този клип, трябва да съберем 1000 гледания. 1000 гледания и втора част. Чао!